Видеозапис, надявам се да се бъде. Добре, бе, няма проблем. Значи, как виждате, първият въпрос, как виждате България след 5 години? Какъв е векторът на развитието му? То зависи от българските граждани, приятел. Само единствено от българските граждани. Трябва да попиташ на първо място себе си как искаш България да изглежда след 5 години и след това трябва да потърсиш същия отговор на въпроса в твоите приятели и познати около себе, около теб. Защото не е важно как я виждам аз, а е важно как я виждат българите. Аз как я виждам след 5 години, ако питаш лично мен? По-силна, по-голяма, по-богата. Чрез кои способи се постига това? Национално обединение, национално единение. Единствено и само по този начин. Пътят върви заедно с Русия, доколкото разбирам. Не, пътят върви заедно с единствено и само българския национален интерес. А как се постига това? С последователна политика в полза на отстояването на българския национален интерес. Не звучи много конкретно. Как да не звучи конкретно? Български национален интерес изисква България да е силна, просперираща, обединена, независима и благоденстваща държава. В името на този български национален интерес ние трябва да действаме и да правим всичко необходимо, което зависи от нас, за да го постигнем. Кое е това? Кое ще правим? Всичко, което е необходимо, как така, кое ще правим? Какво точно интересува? Питай конкретен въпрос. Конкретен въпрос. Доколкото разбирам, вашата политика се базира върху руското виждане на бъдещето, доколкото разбирам. Вървите с Русия. Какво е това руско виждане за бъдещето? Тоест, с руски газ. Вие защитавате Русия, вие не защитавате Украина. Мислите, че Америка е виновна. Аз лично съм руснак, аз съм от Русия. Така. И, например, не ми е приятно да слушам, когато казвате, че Русия е една, нали, най-велика държава. Защото не е така. Не, че аз не мисля така, просто не е така. Това се е твое право на мисля. Ти кога сме чул да казвам, че Русия е най-велика държава? Аз съм чел вашето интервю. Къде си го видял това? На БНТ. Аз съм виждал. Не е вярно това. Къде си го видял? На БНТ. Е, напротив, лъжеш ме сега. Гледаш ли в очите ми лъжеш? Не. Къде на БНТ? На БНТ как? Къде? Къде? Къде не знаете кой е БНТ? Не, аз знам къде има, аз знам кой е БНТ, кое е точно предаване. Аз съм казал, че Русия е най-велика държава, така? Да. Сериозно? Да. Добре, покажи ми къде съм казал това. Аз не мога да го покажа. Не, няма такова нещо, затова не може да го покажа. Окей. Виж сега, само ще обясня нещо, приятелю. Руснак. За мен е България най-великата държава. Да сме наясно с това нещо. Разбираш? Да. А, така. И не знам какво си гледал, и не знам какво си чул и какво си видял, но очевидно, тъй като не си българин, си чужденец, явно не си ме разбрал достатъчно добре. България е най-великата държава, български национален интерес е над всичко. Ако ти не харесваш собствената си родина обаче, ако ти смяташ, че собствената ти родина не е добра, това си е твой проблем. Разправяй се с твоите сънародници. От тяхна гледна точка ти си предател. От моя гледна точка ти също си предател, защото ако някой българин ми каже също нещо за моята родина, че не е велика и нормална държава, аз също го сметна за предател. И да ти кажа следното нещо. Всеки един, който не обича родината си, е предател. Аз обичам родината си. Ако ти не обичаш родината си, ти си предател. Само това мога ти кажа и ти пожелавам здраве. Последно ще ви кажа. Аз уважавам родината, аз не уважавам правителството сега. Ама ти личи? Ти личи? Как точно уважаваш родината си? С какво точно уважаваш? Аз съм израснал там, аз обичам Русия, как? В своята душа. Как точно обичаш Русия? С кое като говориш против Русия? Като аз говоря против правителството на Русия, против убиецът Путин. Така ли? Да. И мислиш, че по този начин не си предател, така ли? Не съм предател, против Добре. Путин съм, не съм против Русия. Живи здрава си, бе! Добре, вие да сте живи здрави.